успешната вест. Бойте се от Бога. Забелязахте ли? Бойте се от Бога. Хайде бе, кой ли ще иска да се запознава с Бог, от когото очевидно би трябвало да се бои. Бойте се от Бога. Току-що прочетохме думите. Когато Библията използва тези думи, бойте се от Бога, това просто означава, гледайте на Бога сериозно. Не го описвайте с лека ръка. Сега навлизаме в кулминационната фаза на световната серия за главната бейсболна лига. Преди няколко седмици Марк Магуайер подобри рекорда на Бейби Рут. Триумфално хукна към своята база. Тогава насочи показалеца си към небето и каза: благодарен съм на онзи горе за успешното представяне. Това ли е Бог, онзи горе? Съседа до мен е някакъв небесен дядо мраз, който ни раздава подаръци, спортни рекорди или нещо друго, ако сме добри. Такъв ли е Бог? В тази книга той е представен като създателят на живота, източникът на живота, владетелят на живота, привършеникът на живота, животът на всеки живот, върховното същество на космоса, което единствено е вечно, безкрайно, всемогъщо, мъдро, добро, свято. Към поколението на Титаник е отправен призивът на среднощния ангел. Бойте се от Бога и му отдайте славо, защото краят е наближил. Очевидно. Има един неотложен призив към поколението, застанало на прага на времето, да гледа на Бога сериозно. Ето въпроса. Това добра новина ли е или лоша? Лоша новина ли е или добра? Искам да ви покажа, че това е възможно най-добрата новина, която сте чували. Какво ни се казва? Бойте се от Бога и му отдавайте какво? Слава. Как да му отдадем слава? Да отворим на книгата на Еремия, 9 глава, 23-24 стих, 746 страница от Стария Завет. 23 и 24 стих. Така казва Господ. Мъдрият да не се хвали с мъдростта си, силният да не се хвали с силата си, а богатият да не се хвали с богатството си. Но който се хвали, нека се хвали с това, гдето разбира и познава мене, че съм Господ, който извършвам милост, правосъдие и правда на земята, понеже в това благоволя, казва Господ. Господ казва: имам една страст и това е да ме опознаете. Знаете ли, еврейската дума е за познаваме яда. Онова, което е толкова важно е, че тази дума е използвана и в великата история за Адам и Ева, в началото на Библията. Няма да ми е трудно да намеря Битие, това е първата книга на Библията, в глава 4, първи стих. Ето тук най-долу. И Адам позна жена си Ева. И тя зачена и роди. Адам позна жена си и тя забременя. Не е необходимо да сте сексолози, за да разберете, че думата яда, и познаваме кодова дума, описваща сексуалната интимност между съпруга и съпругата. Нали? Бог казва: знаете ли какво искам? Искам да ме яда. Искам да съм толкова близо до вас, че да преживеем онази толкова близка, толкова интимна връзка. Тук не се говори за сексуалната. Онова толкова близко приятелство. Сякаш в целия свят няма никой друг, освен вас и мен. Искам да ме познаете.
Ако някога е имало поколение в историята на човешката раса, което да е отдавало внимание на взаимоотношенията, то това е нашето поколение. А сега всички тинейджери не желаят да имат множество приятели. Те искат приятелите им да са задълбочени, близки приятели. Спомните ли си песента от Титаник? Как се казваше тя? My heart will go on, сърцето ми ще продължава да топти. Надявам се че очаквате да ви я изпея, но няма да ви изпея, само ще ви цитирам думите. Наблизо, надалеч, където и да си, вярвам, че сърцето продължава да топти. Ти си в сърцето ми. Сърцето ми ще продължава да топти. Ти си тук. Нищо не ще ме смути, а сърцето ми ще продължава да топти. Живеем в едно поколение, купнещо за някакви значими взаимоотношения. Дори след студеното докосване на смъртта. Точно това описва библейския портрет на Бога. Точно това ни предлага Бог на нас като на човешка раса. За взаимоотношенията, за които купнеем. Има една такава връзка, която може да продължава нататък до вечността. Може би Августин, пустинният мъдрец, и Дъглас Купланд, гурото на 20-годишните, са прави. Августин описва празнотата с формата на Бог, която се крие във всяко човешко сърце. Неспокойни са сърцата ни, Боже, докато не те намерят и не си починат в теб. След това идва Дъглас Купланд и той споделя в книгата си "Живот по Бога". Моята тайна е, че имам нужда от Бога, че съм болен и вече не мога да се справя сам. Може би за цялата наша дива ярост на земята се крие отчаяното ни усилие да запълним празнината с форма на Бог, която лежи дълбоко във всеки човешки ум и сърце. Независимо колко привидно успешен изглежда животът и колко розово бъдещето. В един свят, който е отписал Бога, днес достига горещият и настойчив призив отново да се обърнем към Него. Защото сигурно в живота има нещо повече от... Днес идва един призив към целия свят, който наистина е отписал света, който наистина е отписал Бога. Бойте се от Бога и въздайте Нему слава. Бог идва при това поколение и тая цивилизация с предложението за вечно приятелство с Него. Я вижте сега тук в Стария Завет, в книгата на Йов, на 528 страница от Стария Завет, 22 глава, 21 стих от нея. Сприятели се сега с Него и бъди в мир. От това ще дойде добро за тебе. Има ли някой, който не купнее за мир и добро? Отново и отново поканата е простичка, но обещанието е дълбоко. Запознайте се с Бога. Опознайте Го. Той иска да бъде ваш приятел. Както пише Тозиер, целият възглед на човечеството би могъл да се промени, ако бихме могли да повярваме, че живеем под приятелско небе и че небесният Бог, въпреки че е превъзвишен в слава и величие, купнее да се сприятелее с нас. Знаете ли, компанията United Airlines обещават приятелски небеса, но небесата са по-приятелски, отколкото компанията някога би могла да си представи. Приятел, но до каква степен? Искам да споделя с вас онова, което според мен е най-дълбоката истина за човешкото поколение. Защото ако разберете тази истина, няма да остане нищо, с което да не може да се сблъскате. Тя ще ви помогне във всичко. Сега, 3 бързи стиха от Евангелието на Йоан. Намерете го бързо. Стиховете са на 99-та страница от Новия Завет. 99-та страница от Новия Завет,
Йоан 3 глава, 16 и 17 стих. Може би най-познатия стих от цялата Библия. Защото Бог... в някои Библии тези стихове са написани с червено, защото думите са произнесени от Исус. Ето какво казва там. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Понеже Бог не е пратил сина на света, за да съди света, но за да бъде света спасен чрез него.